Привет на всички, които искат, разбира се, да гледат. Ще бъда абсолютно кратък, а именно ще скицирам с няколко думи моята теза на днешното предаване, а именно, че родителите и само родителите, и единствено родителите са виновник номер едно за краха на българския шах, колкото и да изглежда невероятна тази теза и неприятна, разбира се. Но предварително да кажа, че ще говоря около 10 на минути, не повече. Ако има въпроси, то ще отговоря на абсолютно всеки въпрос, без изключения, независимо дали се касае извън шаха, за шаха или за детския шах. А ако няма въпроси, след това ще приключа. Настоящото предаване беше публикувано във всички възможни фейсбук групи, съответно и изпратено и по имейли, така че хората са запознати с него. И започвам 15 часа в момента. Значи всички виждаме, че българския шах е тотално катастрофирал и става все по-зле и по-зле. Безспорен факт. Каква е причината? Още през 2014 година публикувах 130 страничната непогрешима визия. Там всичко изложих много подробно. Припомням, че стотина родители направиха срещу мен подписка, водени от една личност Светлин Марков, до прокуратурата, че съм обиждал децата им. Много такива глупави неща, тъй като основна теза на детския шах, която развивах и продължавам да поддържам, е, че бъкъра турнирите водят до затъпяване на малките деца под 11 години. А и са вредни с децата на 11-12 години. Имаше преписка в Софийска районна прокуратура, съответно приключи с констатация, че съм прав. И от тогава насам си държа на тази теза. Тези стотина родители, за съжаление, за огромно съжаление наистина, техните деца затъпяха силно, катастрофираха, няма да ги изборявам, който желая, мога да ги припомня. Съответно, родителите реагираха много бурно срещу мен, насякъде ме блокираха, баннаха, говориха глупости за мен, но изминалите 10 години доказаха, че съм прав. И така, на какво се дължи краха на българския шах? Подробно съм го описал, но основните 3 неща, на които наблягам, това са кухите клубове, фалшивите треньори, бъкъра турнирите. Ако човек се замисли, ще види, че всъщност те са свързани, тъй като кухия клуб се опира на фалшив треньор, а фалшивият треньор, за да има съответно някаква доказателство да износът си, развива бъкъра турнири, от които печели пари. Тоест, ние преди всичко трябва да премахнем бъкъра турнирите. Обясняла съм какво значи бъкъра, много подробно, няма да се спирам. Но защо има бъкъра турнири и защо, невероятен факт ще спомена, просто направих си труда да преброя само за тази година, само за януари, февруари и март, колко участия на малки деца само има в бъкъра турнири в България. Над 1000. Чудовищно, но е факт. Над 1000 участия на деца, българчета в български турнири бъкъра. Тоест, затъпяването е тотално и все повече и повече ще затъпяват децата от това. Самите родители се правят, че отново аз съм на погрешната страна, че отново не съм прав. Конкретен пример само на последния турнир сега през март в Пловдив, който направих. Родителя Коев вдигна скандал, че детето му било умно, че не бил толкова слаб. То си има класирани, какво съм виновен? Но човека, една дума нахвърли се да ма би, по време на състезания говоря, сякаш забравят, че игралното поле е свещена територия. Представете си какво ще стане, ако на футболното поле нахлуе публиката. И след това напуснаха и Коев, и Тасков, две така прогресиращи деца, може би, но талантливи най-малкото, с перспективи пред тях, това е сигурност.
Напуснаха състезанието, не се явиха на награждането, въпреки съответно бяха втори и трети. И ето това фактически ще стане с тези деца. Те загинаха, вече е факт, за българския шах. А такива като тях са стотици, както казах, над 1000 участия е имало. Всичко това ни води до следния въпрос. Добре, а защо въпреки всичко толкова много бакъра турнири има? Ами отговор е прост. Българският шах, безспорен факт, се крепи на парите на родителите. Ако ги нямаше родителите, нямаше още да има български шах. Припомням, че шах клуб Спартак в момента е клуб номер 1 в България, водещ във всяка една гледна точка. Член сме на всички възможни федерации. Турнирите ежемесечните, които правим, важат за стандартен фидерейтинг. Одобрени са от едната федерация БСФШ, която е международен лиценз. Важат за национален рейтинг, одобрени са от БФШ, най-старата федерация, от 28 година основана. На всичко отгоре са одобрени от лицензираната федерация БФШ 2022, като свържат за държавни индивидуални първенства за аматьори в 4 групи и за училищна национална индивидуална купа в 6 групи. Тоест, това в момента не едва ли не, а точно най-реномираното състезание в България. Провежда се точно съгласно изискванията на непогрешимата визия. Но родителите, както сами виждате, реагират по друг начин. Те дават парите си за бакъра турнири и именно за това е обосновката на тезата ми, а именно, че родителите финансират фалшивите треньори, мошениците от тук и кухите клубове със своите пари, като самите родители искат, което е фантастичното, искат децата им да затъпяват чрез бакъра турнири. Това ми е тезата, съвсем накратко скицирах. Ако има някакви въпроси, ще отговоря на всеки въпрос. Ако няма, ще приключа. Съжалявам, че няма интерес у хората, но както се вижда, тезата ми явно се възприема от всички. Ще кача това видео публично, за да се знае, че, повтарям за пореден път, родителите, българските родители са виновник номер 1 за краха на българския шах. Това е от мен. Само ще довърша, че преди малко имах разговор с една родителка. Няма, разбира се, да й казвам името, не е етично. Тя каза: вие сте се наредили всички там на баницата. Каня всеки, който желая да дойде да види за каква баница става въпрос, тъй като давам страшно много пари от себе си, безспорен факт. И нещо повече, добре е да се знае, че в цялата българска история, наблягам на този факт, защото ми писна да мълча, в цялата българска история лично аз съм дал най-много лични пари за шах. Не фирмени, а лични. Виждам, че няма въпроси, затова приключвам. Ами шаха ще продължава да се срива, докато родителите дават пари за бакъра турнири. Чао!